Здравейте на всички и добре дошли в първи епизод на Minecraft Duo, в който ще играем с най-добри ми приятел Funky Monkey. Надявам се тази поредица да ви хареса. Ще строим, ще правим много епизоди и ще се забавляваме. Приятно гледане! Спаунът беше доста странен и досаден, тъй като в снежен байом не е много добре. Но лесно си намерихме Plains Biome. В момента, в който намерихме Plains Biome, намерихме и къде да живеем, а именно в една пещеричка, която всъщност ще ни е временна базичка, защото все пак ние ще трябва да си построим сами къщи. Аз имам... Не знам как, но нашия приятел не видя крипъра. Омъкна се. Крипъра сигурно е бил нинджа. Тръгнах за вълна, не си спомням точно дали бях намерил, но Funky Monkey вече имаше едно легло, за което само че не ми каза. One hour later. Така, събрах храна, имаме всичко и Абе, важното сме живи и здрави.
цялата част на видеото просто реших да си обикалям из място, на което сме се разположили да живеем. Мързеше ме да събирам материали, за да си направя къща. Затова просто си обикалях. Между другото, хора, този кръст не сме го правили ние с Funky Monkey. Ще ви изпиша си да тук някъде на екрана. Ето ви координатите. И така, хора, това ще бъде края на това видео. Не направихме много, защото не ми се правеше къщи, не ми се събираха материали, но в следващото видео вече ще ви покажа таймлапс на събиране на материали, на правенето на къщата, на търсене на материали за обзавеждане на къщата. Но се надявам това видео да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да оставите един лайк, да се абонирате за канала с камбанката, за да ви излиза известие когато кача видео. Аз бях Blue Marble, другия беше Funky Monkey и чао!